Здравей, приятели на силата! Добре дошли в ново видео, което иска да направя от много време. Както може би повечето от вас знаят, любимият ми герой от сагата, още от малък, е Дарт Вейдър. И преди това реших да прочета комиксите на Сиски Лорд, Дарт Вейдър, тъмният лорд на ситите и да направя ревю на цялата поредица. Чудих се по колко издания да има на видео, за не е нито много дълго или кратко и реших да са по 5 и накрая ще ви кажа любимия ми от тях. Ако не сте ги чели, упредно го направете, защото има много интересни неща за Дарт Вейдър, Палпатин, какво се случва след заповед 66 и разбира се, видеята ще са пълни със спойлери. Първо издание. Цялата поредица е невероятно илюстрирана и за всяко издание ще ви казвам любимия ми панел от някоя страница. Същото нещо, което забелязах е, че няма много диалог в един панел, рядко има между два героя на едно място. Това може да е проблем за някои, но на мен не ми пречеше. Първото издание започва веднага след като Вейдър разбира, че Падме умрела в епизод 3. Вейдър се ядосва на новия си учител, защото го излъгал. Чрез силата, новият ученик на Сиски Лорд разрушава всичко и хвърля новия си господар във въздуха. Сидиас му обяснява, че спасението й не е било възможно, но чрез смъртта й тя му дала подарък – болка. Тази реплика на Сидиас е много интересна и ни показва гледната точка на ситите, че болката е подарък за тях, нещо, което оценяват и искат. Друго нещо, което той казва и ми хареса е, че личните му чувства и вендети като отмъщение бледнеят пред нуждите на новата галактическа империя. Също тук разбираме защо ситите имат червени лазерни мечове, а не просто визуално разказана история. Как те са живи същества и чувстват болка и преди това се превръща в червени. Това малко ми напомня на мидихлорините и опита е силата да бъде обяснена, но тя не трябва да бъде, защото нейната мистериозност е интересното за нея. Бих казал, че това обяснение не ми хареса толкова, но не беше и ненужно да го получим, ако това прави смисъл. Хареса ми, че показват как този нов тираничен режим идва. Виждаме как лазерни мечове биват хвърлени на клада и че повече хора няма да се страхуват от джедаите. След това император изпраща Вейдър да потърси новия си лазерен меч, защото лазерният меч на ситите не се получава, а се взима. Но совалката, оставена от Сидиас за ученика, е била открадната и после Вейдър намира кръците и ги убива. Любимата ми част от изданието е отношението между Вейдър и Палпатин. Радвам се, че е направено толкова добре и определено искам да видя как ще се развие за напред. Любимият ми панел е този. Вейдър, в изцяло новия си живот поддържащ костюм, бива нападнат от светкавицата на Сидиас, който едва ли го интересува дали това действие ще му навреди, но не го и убива, защото му трябва. Този панел илюстрира перфектно това отношение. Второ издание. Тази част започва в джедайската космическа станция Bright Tome. Там виждаме как клонирани събират различни джедайски предмети и се запознаваме с два героя, Динг и Кикър. Разбираме, че са спрели фабриките за създаване и трениране клонирани на Камино. По това време Вейдър идва със своя кораб и е предупреден, че навлиза в забранено пространство. Друидът, който е с него, му предлага да му даде кодовете за идентификация, но ситът отказва и се излива гнева върху клонираните и унищожава всеки един от тях. Двамата клонирани откриват тази ситуация като възможност да се вдигна в очите на лидера си, ако успе да премахне заплахата, но те си нямат на представа какво идва. Вейдър, само със силата, успява да премине през всички тези клонирани и след това взима един джедайски лазерен меч и с него ги довършва. Какво пък ще прави Вейдър на тази станция? Той е там, за да намери джедай, който да убие и след това да вземе киберкристала му. И тук е представено нещо ново интересно в кауна – клетвата на Бараш. Всеки джедай, който положи тази клетва, се е заклел да се задържа от всякакви дейности с Ордена, напълно отделение и само връзката с силата. Нещо като самоналожено наказание. Никога не съм се замислял, че може да има нещо такова и се чуда колко други такива джедай са положили тази клетва преди заповед 66 и са живи, защото друидът ни казва, че над 14 000 джедаи са е положили през цялото съществуване на Ордена. Вейдър търси точно такъв джедай, защото те няма ли да предприемат действие след заповед 66 и може да не са се скрили. Доста интересно въведение и може да го видим занапред, като например в Jedi Fallen Order. След това е хвърлена граната от двамата ни героя по Вейдър, който е спирал въздуха и е спирал от експлодиране, което вече разбира се сме виждали като много други подобни неща. Ситът ги убива и напуска станцията с кораба си, докато друидът му съобщава, че намерил джедай на Кира Кинфила, който от много години не е бил активен в дейности на Ордена и дори когато е бил, рядко е участвал в политика, трениране или изследване. Това означава, че Инфила е имал само една цел в Ордена да се бие. И виждаме този джедай, който изглежда да има много голяма рана през гърдите и корема си.
Това издание беше доста интересно само заради новата информация, която ни предостави, и предполагам, че това му е била единствената цел. Хареса ми Динг и Кикър, които имаха своите моменти да блестят. Любимият ми панел е този, но ми напомня на пътят, по който Анакин е поел, джедайският лазерен меч зад него, а той е вече в тъмният костюм на Дарт Вейдър. Трето издание. Тази част започва с учител Инфила на луната Аудолем. Той се бие срещу друида си Арекс, докато сгубява 4 различни капани за падлани едновременно чрез силата. По време на тренировката, друидът казва на господаря си, че той е поел по труден път, който може да доведе до смъртта му, и според него лесният път ще му позволи да живее, може би не като джедай, но тогава той е прекъснат. Когато прочетох, че е бил използван само за битки и не е помагал с нищо друго на ордена, и изобщо не очаквах такъв джедай. Кирък усеща, че идва нещо тъмно, и разбира се, това е Вейдър. От никъде идват някои от падланските капани към кораба и те доста силно го повреждат и заради това аварийно кацат. Вейдър решава, че няма да чака кораба да бъде поправен от друида му и отива към джедая. Тези падлански капани са доста странни. Предполагам, че са използвани като тренировка за телекинеза на моите джедай, но друидът на Вейдър ги описва като изкуство. Не знам, но няма може би някакво точно обяснение за тях. Вейдър и Инфила се срещат и започва диалог между тях. Инфила разбира, че това е чудовището, което убило многото джедаи, и обявява своята клетва за изпълнена. Не бих нарекал това като диалог, а монолог, защото Вейдър казва само да и само някакви други звуци по време на изпитанията, през които трябва да мине, за да достигне върха на планината Пасвал, където е Инфила. Наистина можеш да видиш неговата жестокост и че ще мине през всичко, за да достигне целта си. След като бива нападнат от огромни орели, джедаят решава да изключи всички капани, за да се изправи срещу него. Вече на върха, Вейдър откъсва ръката на друида, взима оръжието му и битката започва. Но тя е много кратка и ситът бива хвърлен оттам. И точно това е любимият ми панел от комикса. Вейдър пада към тази тъмна бездна победен. Издание 4. Започва веднага с Вейдър на земята, до него е друидът на Кирък Арекс, който едва работи, но дори тогава казва на сита, че е загубил. Вейдър едва му хваща и го смачква. Това беше доста забавен малък момент. След това отиваме в града Амбалар, който се намира на огромна язовирна стена. Там Инфила се среща с Марина, която е механик и за много години е съхранявал кораба на джедая, с който той да намери учителя на Вейдър и да убие и него. Виждаме как ситът започва да се сгубява, което звучи странно, защото той е човек, но много голяма част от него е робот. Дарт Вейдър проследява учителя джедай и това води до битка на върха на стената. Охраната се намесва, защото това е критична част от структурата на града, но те биват хвърлени от сита и Кира ги задържа във въздуха. Точно това е неговата слабост, която разбира се води до смъртта му. След това Вейдър смачка стената на изовирната стена отдолу в града и Инфила с всички сили се опитва да спре водата, но сита взима меча му и започва да го души, като щупа врата му и охвърлява вече навонения град. Много харесвам как е изобразен Вейдър в този комикс. Почти не говори и когато говори е само на дума. Той няма никакви чувства и убива всичко, дори да е цял град с невинни хора. Наистина виждаш тази жестокост, както спомнах преди малко. Инфила беше готин, а любимият ми панел е този. Вейдър, доста силно наранен, с разрушена броня и изкъсна на метало, привиква на дуел, джедая с една дума, ела. Целият този панел представя какъв е той. Издание номер 5. Вече сме на последното издание от епизода. Започваме на кораба на Вейдър, който прави хиперскок. Виждаме записано преди това съобщение от Сидиас, който казва, че след като е взел лазерният меч, друидът ще го отведе на избрана преди това дестинация от него. И това е Мустафар, където под повърхността и има място концентрирано с тъмната страна. Това мисля, че вече го знаехме и преди това Вейдър има знамък на планетата, който ще видим по-нататък в поредицата. Когато кацне, Сидиас го инструктира да отиде където тъмната страна го вика, чрез силата на мястото и неговата да корумпира киберкристала и да го накара да кърви. Харесвам идеята за този процес на създаване на червените кристали на ситите, но не съм такъв фен на цялото обяснение, че те са живи. След това Вейдър влиза в пещера, където разгубява меча и изважда кристала. Чрез силата той въздейства по някакъв начин на кристала и той го хвърля в стената на пещерата. Тогава виждаме, че едното стъкло за окото му се е щупило и казва какво направих. Това е доста добър начин да ни покажа, че Анакин Скайуокър още го има някъде там чрез това синьо око, което се освободило от тъмната маска. След това Вейдър връща обратно зеления кристал в меча и отива при Сидиас, където двамата се бият, защото ученика отказва пътя на тъмната страна и Вейдър убива учителя си.
После Дарт Вейдър моли Обама за прошка, но разбира се, това е видение и веднага се връщаме в пещерата. Ситът казва, че това е единственият път и продължава да корумпира кристала. След това получаваме нещо като монтаж от моменти, които са довели Анакин до този момент и са го превърнали в това нещо. После отиваме на Корусант, където Вейдър прекъсва разговор между Палпатин и Таркин за звездата на смъртта. Комиксът завършва с Вейдър, който показва на учителя си новия си червен лазерен меч. Тази част имаше доста интересно и хубаво илюстрирани страници. Както казах в началото, много харесвам този вътрешен конфликт на Вейдър и борбата му срещу Сидиас. Тези неща са представени тук невероятно и нямам търпение за бъдещи издания. Не ми хареса чак толкова това обяснение, че киберкристалите са живи, но много ми хареса ритуалът за създаване на асийски червен лазерен меч. Любимият ми панел е този. Анакин в разрушения костюм на Вейдър е свалил шлема си и иска прошка от стария си учител, който провали. За любимо издание от първите 5 бих казал издание номер 5, поради многото причини, които казах преди малко. Точно за видеото! Напишете в коментарите вашето мнение за комиксите и поредицата, която започвам за тях. Благодаря, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас!